Мира Бонева, ученичка в първа частна английска гимназия Уилям Шекспир. Мира е победителката в първия конкурс за есе "Как бих представил България, ако бях пиар специалист", който Apeiron Academy организира през юни тази година. Мира застана пред камерата на Apeiron, за да ни разкаже повече за себе си и това, което научи за пиар професията по време на инициативата "Един ден с пиар отдела на". Здравей, Мира! Здравейте! Радваме се, че си с нас и те поздравяваме за победата. Благодаря. Разкажи ни нещо повече за себе си. Коя е Мира Бонева, какво е постигнала, какви са нейните бъдещи планове? Аз съм просто обикновено 17-годишно момиче, което наесен ще бъде 11-ти клас. Наскоро разбрах, че обичам да танцувам. Не, че съм добра, просто ми харесва движението. Обичам да правя снимки. Не, че в това съм добра. Просто заснемането на момента е интересно. Много обичам да чета книги, да гледам филми с стойност. В общи линии на тази възраст не съм постигнала много, така че това участие в конкурса и всъщност победата прави този конкурс първото ми интересно и съществено изживяване. Относно мечтите ми, бих казала, че наскоро изоставих онази приказна мечта за поддържането на лозунгите за вечен мир, за световен мир, любов и приятелство. И със всеки изминал ден разбирам, че те просто остават в миналото. От сега нататък по-скоро целта и мечтата ми е да направя така, че да подпомогна света, така че той просто да продължи да съществува, защото ние сме парадоксални същества и не може да живеем без отрицателните части от себе си. Така че просто трябва да продължим да съществуваме. И предполагам, че по един или друг начин ще успея да подпомогна това съществуване, колкото и лошо всъщност да се окаже това. Тоест да се опиташ да помагаш на добрите хора да правят повече добри неща. Да, в общи линии. Просто да върви света напред, колкото и лоши и хубави неща да се случват, независимо от техния брой. Какво те провокира да участваш в конкурса на Apeiron Academy? И всъщност, ако ти беше наш пиар колега, какво би направила за имиджа на България? Кое е това нещо малко, което смяташ и вярваш, че би могло да направи България една интересна, атрактивна държава? Първо, когато чух за този конкурс, имаше две причини, преди които исках да участвам. Първата беше цитат, който баща ми много често ми повтаря, че в живота е важно участието, не победата. Така че битката е много по-интересна част от цялото състезание, отколкото момента на победата. Той е просто един момент, за който те поддържа на крака и в действие през цялата битка. И второто нещо е, че обичам да пиша. И обичам да бъда провокирана от такива теми, които са актуални, особено за човек като мен, българин все пак. И исках да видя все пак какво ще излезе от тази провокация, дали нещо интересно ще излезе. И се оказа, че нещо интересно излезе. Ако бях пиар специалист, всъщност в процеса на разглеждане на материалите, които са изнесени в интернет пространството и изобщо работата, която е свършена за имиджа на България, разбрах, че има много работа да се прави. Първо, хората, нацията, те не са уверени, че имаме нещо да предложим на света. А всъщност света жадува точно за такова място като нашето, за култура като нашата, защото вече всички са ходили по Средиземноморието, всички са виждали Рим, ходили са в романтичния Париж или Индия, Африка, навсякъде са били. Но и сега искат нещо интересно, нещо по-раздвижено, нещо, което не са виждали. А България е точно такова място. Културата е уникална, нито гърците имат, нито румънците. Не се доближаваме до сърбите, до никого, до турците все пак. До никого не се доближаваме и сме уникална култура и нация. Има какво да покажем. И първото нещо, което трябва да се направи е да се увеличи позитивното мислене на хората. Те да разберат, че имат какво да предложат.
След това вече нещата тръгват от само себе си, бих казала. Какви бяха твоите първи впечатления от този един ден, прекаран в пиар отдела на Данон, ти беше там? Да. Какви бяха новите неща, които научи и всъщност разделили се с някакви илюзии за пиар професията? Странното беше, че нямах илюзии за пиар професията, защото вярно, аз си знам, имам си развитие на въображение и очаквах, че ще имам някакви мечти или представи, но всъщност нямах, защото преди конкурса знаех две неща. Първото, че пиар е public relations и второто, че пиар не е равно на реклама. И като отидох всъщност в Данон за един ден, там ми показах всъщност какво представлява на практика пиар професията и как тя съчетава толкова много сфери и толкова много познания. И всъщност не само връзката на една компания, на една организация с тези около нея, но и връзката между хората в тази организация. И беше наистина много интересно. Надявам се, всъщност в бъдеще предполагам, че ще изкочат нови познания, които съм придобила от тогава и които ще намерят своето приложение в бъдеще. А като човек, който вече е направил първите стъпки в пиара, какво би посъветвала твои приятели или връстници, на които това им предстои или които се замислят дали пък да не поемат точно това по професионално поприще? Както казах, пиара съчетава изключително много знания. Той изисква много познания за света. Не само за настоящето и за сегашното му положение и статуса му, но и за миналото и евентуални анализи за бъдещето. Така че не си спомням кой беше казал, но имаше такъв израз, че специалистът е човек, който знае много за малко неща. Този цитат трябва да бъде обърнат за пиара, защото човек трябва да знае за много неща по-малко и да може да ги прилага. Така че общата култура в пиара е изключително важна. Но аз мисля, че ти наистина си разбрала доста за пиар професията и освен това тази дефиниция е нещо ново. В пиара има адски много дефиниции, който минус е определено ценен. Да. Как всъщност на теб ти предстои да преминеш през една от програмите на Chartered Institute of Public Relations, Foundation Award in PR. Исках да те запитам какви са твоите очаквания, имаш ли такива, какво ти се иска да научиш там или да видиш, след като вече знаеш толкова много неща от практиката? Държам се от очаквания за този курс, защото се оказва, че колкото повече човек научава, толкова по-малко всъщност разбира, че знае. И очаквам всичко. Каквото ми дадат, съм сигурна, че ще бъде повече и ще бъде по-голямо знание в тази сфера. Така че съм готова на всичко. Отворена съм за новото знание. Приемаш го като авантюра? Да.